Здравейте, банда, това е Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Николай Цитиридис. Николай. Аз съм Стоян. Там са хората с очилата, тук са хората без очилата. Между другото, хора, сега Стоян е от нашите open майкари, а ще виждате по-често и по-често в подкаста. Виждали сте го вече някой от вас. Така, пичове, искам да ви кажа. Стоян онзи ден ми пише на тревога, гледал е подкаста и ми пише на тревога. Какви сте оранжеви очила? И аз какво чувам? Чувам, брат, имаш много яки оранжеви очила. Така. И почвам да му обяснявам. Ми, те са ми подарък от аперол, като си вземеш ли си колко аперол, и ти дават подарък. И той, аха, ясно. Аз моите ги намерих вече. Викам, бас, тъпто човек. Пича се е притеснил, че съм му откраднал очилата и ги е видял за уреда. Не. Не, човек, това е изобщо няма нищо общо с реалната история. Значи, не знаеш, че един от шигите ми е с такива очила. Да. И аз имам същите, но те са някакви, които са префърлени от човек на човек, имат някаква история за тях. Добре. И бях ходил на морето и нещо там останаха на плажа или нещо такова. Пак ли са перовски такива? Да, абсолютно същите са. Ага. Само че не са по-очукани, малко по-щупени, но няма значение. Вече има и пясък в тях. Добре. Не, имат някаква история тия очила. И просто не свикам, тук си загубих очилата и това не, трябва да си намеря нови такива, защото тази шега по нищо мисля, че ми се получава. И просто чудих, нали, откъде мога да си взема такива, обаче те, не, ти докато ми отговориш, те вече някакви хора ми бяха писали там, кой ги е взел на ало. И си намерих такива. И между другото имаше фестивал, на който имаше аперол, обаче бях болен, но не можах да се пусна. Шприц не е ли най-якото питие на света за всички хора на живота? За мен това е най-якото. Аз мога да си аперол шприц. Защото си е като някакво безалкохолно, което те напива. Което мога да се направиш на прасе. Да. А всичко останало е баси горчивото и гадно е така. Без Бладимер. Мале, вчера пиха бати гадните шотове без Бладимер. Боже господи. Пак ли се натряска? Ето това съм с два чифта очила в копа. Но ето, добре, махам ги. Добре, дайте да видим сега темите. Ти имаш темичка за днес? Да, между другото. Давай да чуваме. Случи ми се нещо много интересно. Принципно, като е хубаво времето, в нас си седим на терасата и си лафим примерно до късно по нощите. Съседката отгоре явно има проблем с това. Единственият начин, по който съм го разбрал, е едно провикване там, докато не съм бил вкъщи. Пак ли ще ми говорите цяло лято, млъквайте. И другото е, седим си в там оная вечер и си излива вода, брат. Ама както се седи, почваме така, разреши. Върху бях... вас ли? Да, у вас. Аз седи от нас на тераса и знаеш, някой отгоре почва да ми лее вода. И аз почвам да викам, така ли ще се разбираме. Никой брат нищо не каза. Накрая само тази съща лелка пак ни навика нещо. И аз седя и се чуя как да я го върна. Вие имате ли предложение? Ако пред вратата. Запалено ако пред вратата. Според мен ни го връщай, защото тя си е бабичка. Просто й обясни. Извини се и толкова. Това ще най-разумното. Значи, човек... да го върнеш на бабичка е тъпо, защото... Аз не знам дали е бабичка. Аз не съм я виждал тази жена. Конфронтация със съсед как... никой не си прави, защото това е някаква война, която всеки надгражда, накрая ще се събудиш. А вие може би много викате смисъл, също така. Със съсед никога не се ебаваш. Аз съм го казвал много пъти. Една ме беше преебала едно време в училище и всеки ден като правим купон или нещо, е такова, като се събираме у нас, всеки ден всички минават. Кати на вратата, драйфът и на вратата. Дай, кой каквото си прецени. Така и на една седмица след това сложиха врата, ключ на вратата. Така. Това съм го разправил хиляди пъти тук в подкаста, тъй че това е добра идея според мен. Вие шумни ли сте? И най-тъпто е, че тя не може да си сложи врата входна е така на входа, защото това не има ключ от там. Това ще е много гадно, защото аз подозирам, че това може да е, тъй като не знам реално хората над нас какви са. Колко етаж има над вас? Аз съм във втория блока 11. Ама не, толкова е вода, то трябва да е един, два етажа. За по-сигурно на всички. Беше прекалено точно, за да е някой да, друг. Да, отгоре така, почва се разпръсква прекалено много да, и... Да. Плюс това, те, както е тая спалня, те спалните принципно са от другата страна на блока. Тоест, явно може би някой спи в кухнята ли, не знам, за да му пречим така. И трябва да си държи прозореца отворен явно. Защото те са с някаква по-яка дограма. Чакай, и не нещо пикня или някакви гадости? Ми, не беше, не беше. Не, вода е така, просто не излива. Не бе, вода, смисъл вода, какъв ти е толкова проблема? Вода на тераста. Кой ще излива вода върху това, бе, човек? Не бе, както си седим и примерно ние имаме една маса на тераста и усеща има стола. Сема сме на тази маса и сега както сидят Ники и Николаус, някой да ги залее с вода. Също ще да стане. Само, че а ние за късмет успехме да е имал някакъв леген с мръсна вода и просто да са го...
И си хвърли пръста. Да не съзнаят. Човек в три вечерта няма какво друго да е. В смисъл, аз веднага зацепих, нали, за какво става въпрос, обаче... Е, така, колко процента от скандалите и от такъв тип неща според вас са тръгнали не от наистина, че нещо се е случило, ами някой се е въобразил, че примерно гумата около, се е спукала. Около 21% са такова случайни работи. Гумата се е спукала и ти си паркирал, не си видял, че е спукана и така. Излизаш сутринта, майка им ще е ба, това ми пукнал гумата, педера, съседа, защото съм му спрял на място. Аз аж му кая на нея. И ти му пукаш гумата, примерно, или нещо. Да. Човек, той е то. Тук проблема тръгва по добър начин. Аз никой не е дошъл да ми каже, нали, като човек, абе, тук, нали, говорите до късно, пречите ме, ало, не, директно с лошото, кръщене в урена, вода и така нататък. Аз сега каква причина имам изобщо да се съобразявам? Абе, хмона, значи единствените варианти да отидеш да лавкаш с нея и кажеш, сори, Маско, какво, кога пречиме, какво такова, как пречиме. Ама вие сигурно сте кое. Всичко, кое е, аз го казах кога? Три пъти, вие сте шумни, вие най-вероятно сте шумни и дразните. Това е проблема. И аз бих залял някого с вода, ако в три през нощта ми цъка под... Ако е особено цяло лято, как ти кажеш, ти седите цяло лято на тераската и говорите до 3 сутринта. Да, второ, брат, ти си на втората, що просто не отидете на пеката пред блока, бе? Защото няма пека пред блока. Факт, ми... Така е направен блок. Чек малко трябва да се съобразява, след пак блок с 100 етажа. Ама човек, ние не викаме, ние си, де знам, говорим това си сега. Това твоята история, ако я питаш, не, тя ще каже, цяла вечер не мога да спа, да. Нали, супер ми пискливо. Аре да викнеме, я, нашите ми наркотици. Ние ще напишем едно писмо от името на Comedy.bg и ще го дадем на тази бабка, тя да има право на отговор, да дойде да разкаже нея. Да викнем в подкаста, нали? Защото това е право на отговор, това го има тя реално, ако иска сега да участва в нашия подкаст и го гледа и се чувства, не се е бавам. Човек ще се прави съдебен спор ли? Така е, всеки, който е така обсъдим, да има право на отговор, да му праща на погана, да му право на отговор. Той има право на отговор. Ужас. Ако иска, Рут Колева, ако иска да дойде да каже, тук не, аз не съм. Дайте тогава по-хубаво да не се вкарваме в такива игри, да не говорим никога за никой, който не е тук в подкаст. Добре. Да. И на новините включително. Само за нас какво се е случило. Да. И за нас, ако не са замесени други хора, иначе няма... Само един човек ми каза, един човек видях, един човек направи. Така окей ли? Еми, така може, да, така може. Без имена, без нищо, запазваме анонимността напълно. Баси, майко. Виж, реално в моята история няма имена. GDPR. Аз не ги знам какви са тия хора. Лелката на горния етаж, може да не е Лелка, може да е Лелю. Абе, Лелка. Защото ми викаше женски глас. А, така е. Макар, че и ти си прав сега в днешни времена, може да е. Знаем ли GDPR, Gender, Истанбулска конвенция, всичко? Кой добре знае? Добре. Ами, сега, пичове, аз пък имам големи проблеми с хазаи и с такива неща. И се чудя вече какво правя, защото единия ми хазаи просто е психопат. Е такъв. В смисъл, вечно е недоволен от абсолютно всичко. Вечно такова. И... в някакъв момент... Чакай, просто... от кого да е недоволен, като си плащаш найема? В смисъл, това ми трябва плащаш да му... си найема, обаче той вечно нещо недоволства. Пример? Еми, пример... пример, последно идваха да сменят водомерите, защото той преди да се нанеса аз, нещо е ментил с водомерите явно. Входа там е прописнал. И преди една седмица идват от ВИК при мене, правят ми штурия скандал и така. И той превентивно, за да не му дигам аз скандал и да така, превентивно той ми вдига скандал. Вие виждали сте такива хора, които превентивно вдигат скандал? Да, аз веднага се сещам за един човек, който всички знаем тук как се казва. Това е някаква е такава луда тактика и между другото явно много успешна. Работи. В кратко време, дългосрочно не работи това нещо. Но тъвкарва в шах и мати, ти не знаеш как обаче, да разбираш. Да, ти си ядосан примерно на някой, отиваш при някой, при то човек да му се караш, то отваря вратата и та почва. Е, буклук! Ти защо? Не си ми се звънал. Атаката е най-добрата защита. Да, човек. Да. И ти не знаеш какво да реагираш, тръгваш да се защитаваш, вместо да го атакуваш ти то човек. И това е безумно. И продължава супер дълго време. Не знам, това е много кенсър тактика е такава.
Виждали сте хора, които са cancer, е, така и просто... Toxic people, ужасни toxic хора. Много е тежко. Енергийни вампири. Да, изнасилват ме душевно. Бате, е с такива хора, примерно, аз нали имах една история, дето разправям, като видиш някой в метрото, дето не искаш да... Да. Виждаш, е същата работа, бате, като видиш такива хора и ти е и става гадно, да, ужасно, и, тежко. И си готов да беш майката, да си на загуби много големи, да. Но просто да не се занимаваш с него. Да не се занимаваш повече никога с такива. Тоест пъти по-добре, това е най-голямата печалба ти е да не се занимаваш с такива хора. Значи аз от много време съм имал политика да не се занимавам с такива toxic people. Да. И сега не знае, но как, просто не съм се обърнал внимание на това нещо. Да. И наивикам, много съжалявам. Сега ще си понесе и загуби и абсолютно всякакви последствия, но просто то човек ще го изкарам от живота си веднъж за винаги. Най-добре. То ще се изнасяш. А? Ще се изнасяш. Еми да, да. Кофти. Ами не кофти, човек, то е... Не кофти, защото търсената нова квартира е кофти винаги. И много е кофти, да, особено удържане на всякакви предплащания, които си направил, и на всякакви такива неща, да. Инвестициите, които си инвестирал в това място и т.н. Обаче... просто с toxic people. Говориш за апартамент, ти на шипката. Ами не, за друго място. А, за говоря друго и място. Говоря не само за хазаяна самия. Говоря за абсолютно всички около това място. А те всичките съседи са... И всички Степанър. Са toxic, абсолютно. А-а-а. И е пълен ужас. И... А защото съм дям твоето место, където живееш, да си там, защото много често като някъде да паркирам и знам и паркирам на твоето место. Така е. Да, отивам. Безплатно. Да, безплатно, защото там всеки го мисля, че е вътрешен двор и никой не посмява да влезе, нали. Обаче да. Аз знам, отивам, даже някой път виждам има едно место и това сигурно е на Иван. В момента излязам за малко. Паркирам си като пич. Като видя, защото ние имаме ключ принципно, като видя, че си паркирал друга път, ще заключа. Добре, и какво според вас е правилното решение? Колко трябва да се мъчиш и да се стараеш и кога вече трябва да си кажеш ебал съм у майката, повече аз няма се занимавам. В момента, в който си кажеш ебал съм у майката, аз повече няма се занимавам. Ема това е вече края. Обаче пък, ами не е край, защото оттам нататък има още последствия, не? Защото ти си подписал договори, правил си някакви работи. И съответно, другите хора не обичат да спреш да им плащаш пари. И те искат също да така. Но няма как да държиш някакво. Това е един вид конкретно, този че да, трябва по-правилно да прецениш човека, да усетиш, може би, не знам. Ими трябваше човек. Съм ходил на една така квартира, принципно ми хареса място, бях на вид да заживея, обаче тая хазяйката беше, тя за първи път даваше апартамент и беше много притеснена за имуществото си. Аз искам нататък само ще ни се вре в живота да и така нататък. И директно му казах на брокера, той брокер пък беше решил, че тя се е навила. Затова аз 15 минути му обяснявам, човек, това няма да стане. Накрая извънна. Пича, после вика, бе, ти верно беше прав, не знам си какво. Но тя тази жена беше някаква така мърдна. Аз един приятел живее в младост ново строителство сграда. Прекъснах ли те? Не. Така. Това беше. Ново строителство, сграда. И като се събираме и си лафим, но никога не викаме, никога не крещиме. Говорим си съвсем друго. Както си говорим в момент. През голяма част от времето ние пиеме бирички и пушиме трева. И си лафиме и за такива работи. Нали сме мъже за цици. Абе, както мъже си говорят на пушени, на пробиране, те тия неща. И смятаме, че наред. От време на време, ако сме пуснали по-силна музика, се чува едно отгоре, нали, тропане и понамаляваме. Идва миналата седмица, бяхме събрали при това пичага, някъде към 7 вечерта и 15 минути по-късно звъни се на вратата и съседа от горния етаж, отива моят човек да отвори. И си говорят, ама си говорят примерно 15 минути на вратата, човек. Бате, тук е станало нещо, не мога такова нещо. И оказва се, че не само ние се чуваме, когато сме по-шумни. Всичко, абсолютно всичко ние, което си говорим, това нещо се е чувал. То пичага, вика, пичо, аз ви разбирам, нали, вие само пушите, не взимате явно други работи, не знам си какво. А, нали, фак, малко, човек! Много се чува, развиши. А то пичага, примерно, с неговата приятелка, те така се шибат, копале. Ама толкова шумно. Вие също на пятъчки отдал. Абе, аз бях, братле, на море с тях, разбираш, и всичко се чуваше там, нали, перфектно. И то се чува същото нещо и в тази квартира. И то пичага, толкова му е станало гадно, защото е примерно обича свири на китарка, обича слуша по-силно музика. А
не може, защото всичко се чува. И той е толкова много депресен за цялото това нещо. Почна да се оглежда вече за нов апартамент, защото му е супер гадно. Всичко, разбираш, и което сме си говорили, се чува. Ние си говорили за верските простоти, за телевизия, не знам си. Ева си, майката, представяш си. Примерно, сега правим подкаста и гледаме и стича подкаста преди да сме качили човек, а пича от горния. Същата работа. Ти представиш да имаше комшия полицай, примерно, но някои от тия по-такива строгите полицаи. Всичко. Да, да. Ченге. А представете ли си, в комунизма едно време така да строят сградата, че се чува, ма само от твоя към другия, и примерно между два етажа винаги има бабка шпионка. Човек, това 100% е стало. Бабка шпионка, бабката шпионка е между твоя и между настоян апартаментите. Сурти от двете и снася веднага на чингетата. Да. Те днес в 10:15. 3 грама трева имаха в тях. Не знам си какво. Един час по-късно. 1 грам трева имаха в тях. и да. Човек си сигурно си имал такива баби. Няма как. Има бе те. Абе те бабите много се притесняват като видят наркотици. Бе. Знаете ли го това? Това е много интересно. Те като чуят за трева, за марихуана, за някакви такива работи. Дано майка ми не го гледа този подкаст, че... Дано майка ми не го гледа този подкаст, че вече решува, че... Човек, те бабите... Аз съм в затвора за съучастие в наркоздърк. Организирана престъпна група, едва ли не е тако. Има някакви наистина... Значи, случва ми се, са малко странно ще го кажа това. Майка ми ще си каже, той Ванко 100% нищо не е взимал, нищо не е прав. Обаче е чул за Додо и не го е репортнал. Значи Ванко замина с Додо случаи, за съучастни. Какви случаи си имал за филмарите? Значи два пъти ми се е случвало да изпадам в несвяст на публични места. Първият път беше от алкохол, вторият път ми падна кръвното, наистина. Първият път като беше и като ме видях хората, т.е. едни бабета като ме видяха, започнали да крещат наркоман, наркоман, наркоман. Фак, човек, дилъри, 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 да, да крещат. Аз просто до мен е имал малко драйфон и съм седял най-обикновено една пека, нали, и такива работи. И това, нали, крещене яко, полиции, линейки, работи, глупости човека. И то, нали, само заради филма, то е надрусан, то ще умре. А нали, всъщност въобще не си искали да чуят какво реално се случва. Това беше първият път. Вторият път беше, значи става ми лошо, ние седим в един парк с приятели, става ми лошо и отиваме с двама от тях да ми купат вода и сладко. И аз сядам отпред пред един вход и седим и лошо, аз съм пребледнял целия, не знам от какво ми се случи така. И една бабка минава и почва, ех, вие долни наркомани тук на публични места се другирате, скапаняци. Една бабка е тако, почва крещи да вика пак, дилъри, наркомани. И един пича супер мега избесня, нали, не тръгна към нея, нали, почна да псува, наплюя и струши стъклото на входа с юмрук. Викам, ево, значи ние не сме наркомани, та ни вика, че сме наркомани, сега вече като го чупихме това, вече сме наркомани, копане, задължително. Това е избесняване, като чуят, нали, нещо, като някой ме лошо на улицата, то е или луд, или наркоман. Защото нищо друго не може да се случи за бабите, нали? Обаче двете неща са супер срамни. Ти нито може си луд, нито може си наркоман. Защото да, бе, това е заклемено. Да, си луд, бе, човек, което даже не зависи от тебе, ба си смисъл... Защото не си част... Чакай, сега то да е срамно, означава, че телата е срамно това, че си лути. Ако си наистина лежит, от няма да е срамно. Те карат да се шеймнеш, не? Те са шейм, тоя лут. Не? Родители с деца с различни възможности и способности крият тези деца от обществото, защото няколко, като говорим особено за България, като става въпрос, няколко това нещо е било срамно, да имаш болно дете, защо? Да имаш наркоман дете, да имаш пиано дете. Логиката? Ами защо ти се провалил в обществото пред другите, детето ти е провал, следователно ти си провал и почваш да го криеш. И затова имало толкова много случаи, в които деца, нали, заключени некъде долу в мазета, само защото са еди какви си. Това трябва си, вас егоиста си, такова детето, само защото е, то така за се случило. Да, и това и заклемяването, другите, защото е много страшно. Заклемяването, еби, то да. Това едва от едно време обществото. Или да, именно, такова, именно. Където винаги какво ще кажат другите в малкото да. Село, в такова, и ти не искаш да си излазиш. За това е срамно в България все още и не знам дали е срамно да кажеш, че ходиш на аналитик, примерно, да. На психиатър. Има то, затова някой път някой като постигне нещо, примерно отиде да учи и баба му, примерно, той отиде в университет, влезна, се хвалят те бабичките, още така обожават, са да се хвалят. Аз имам един въпрос, като става въпрос за наркомани. Най-вероятно греша, но това, което си мислих ония ден, много често съм си го мислил всъщност, защо няма случай, или поне аз не знам, но съм сигурен, че съм много малко наркоман. Говорим не за леки наркотици, говорим о нези, които са хероин, нали, с тежки работи като цяло. Защо няма случай дългогодишен наркоман да се разболя от рак? Нямаш почти случай наркомани да се разболяват от рак.
Защо? Що да няма? Няма, да знаем, няма. Че няма. Процентът да знаем, е много че малък. Процентът е много малък. Няма, наркоманите не хващат рак. Колко наркомана си чувал? Колко наркомана оцеляват на 30? Ти казвам дългогодишни колко наркомани. Обикновено са по-млади, Ники. Ти ако си на 60, когато обикновено се хваща... Рак най-много се хваща 50-60 годишен. Колко такива виждаш такъв лайфстайл, който Спортмен има, може и това има обяснение, но спортмен има някакво друго обяснение. Значи хората, които са на хероин, на метамфетамини, на такива тегави синтетики, да. Тия пичове, значи дългогодишен няма как да си потребител на такива. Добре, човек, чили пепърсите са били дълго време. Окей, да кажем така, хора, които са били наркомани прено дълго време, изчистили са след това, Ред Хот Чили Пепърс на 50 години. Е, добре, да е хубаво, но те не са милионери, мога се си купи всякакви начин. Според мен този разговор няма как да продължи, защото нямаме статистика, в която да стъпиме, тук да говорим за неща, които okay, няма добре, как да знаем. Добре, мисля, че 100% имат също рак. Смисъл да... Ма да бе, не мога, значи такова не е толкова съществуваше. Човек, ти ако си як наркоман, ако си як наркоман и някой почне ти гледа здравето, той си са дори да види рак. Да, следното нещо. Според мен обаче, бидейки наркомани, начинът ти на живота, това, което приемаш, има някаква, играе роля върху това, което предизвиква рака. Не знам какво предизвиква рака, но според мен има някаква връзка. Човек, рак се предизвиква от какво ли нещо, това е общо нарицателно за много видове болести. Да, да. Тъй, че... Има рак на абсолютно всичко и... Няма рак на сърцето обаче. И как да няма рак на сърцето. Heart cancer. Няма. Също напишеш ви. Рак на сърцето. А, там, там просто не може да се развие, доколкото мисля. Ама ето, Тони са къде, ама той нямаше да искам да каже. Ама чак се, то рак, ето, то, то сърцето не е ли мускула, мускула, принцип на се... Клетките на мускулите не, на себе да, не може да се развие тумор. Heart cancer is cancer that arises in the heart. Cancerous tumors that begin in the heart. Защо трябва да чуваш за такива хора, за да го има? Типа, most often sarcomas, a type of cancer that originates in the soft tissues of the body. The vast majority of heart tumors are non-cancerous. Benign. Heart is extreme. Heart cancer is very rare. Okay. Very there. Okay. Не. Аз само не разбрах това в мускулната тъкан на сърцето или в меки, някакви други тъкани. Soft tissue. Soft tissue е саркомата. А, okay. Не. Soft tissue. Според мен е психическото състояние, в което са наркоманите, е причината да се предпазват от рак, защото именно това си е моя теория, но прелепването, много неща, които те... Както и да е, това не е тема, която сега дискутираме. Чек, това е много теория. Да, много е, да. Много страх. Николас го каза вече. Да. Хубаво, благодарим ви, че гледахте чай, този беше подкаста. Еми, да знам. Да, още 2-3 минутки, да не го спираме от сега. Еми. Днеска си откраднах сливи. Нали бяха джанки? Джанки, де, джанки. Откраднах джанките си. Джанките са сливи. И това, което джан обсъждахме е... Махни турбичката да и бутилката. Това, което там обсъждах, защото беше в отбусманци и отбусманци ги откраднах. Идеята ми беше, дървото е в градина на човек, защо който не познавам. Защо откраднах? Защо не използваш думата набрах се сливи от едно дърво на улицата? Да, намерих си портмоне от рамото на една леличка. Що го не от рамото на една леличка. Значи леличката, леличката го е закачила е така, че да виси портмонето на улицата. И аз си взех парички от него. Мисля, че е окей тогава. Колко хора според вас смятат, че е окей, ако леличката се закачи е така през оградата отвън на улицата да е виси портмонето и да е падат паричките по земята, колко смятат, че е окей аз да си взема от паричките е така? Еми, да. Аз не вдигам ръка само за да съм на контра, но... Също. Но идеята ми е следната. Дървото е в градината, това е тяхно дърво, излиза от... Нема имитирай, бе, много дразниш. Дървото излиза и джанките са на тротуара. Добре. Сега, аз реално имам правото да си обира всичките джанки и това не е кражба. Не, защото не съм влезал в тяхното пропърти. Тяхното пропърти е излязло извън тяхното пропърти. Еми да. Значи, тоест... според мен те са го преживели, защото тия джанки така и така, щом са извън тяхното пропърти, те може би ги неглижират като плод и го остава да може паде би на улицата. Може би, по-добре, че си ги направил, защото аз... така е по-полезно. А представаше си това семейство да са разчитали на тези джанки. Детето е болно джанки, от рак. Джанките ги берат и ги продават. Не е било наркоман за това. Не е било наркоман, детето било е свясно до дете. Болно от рак. Хората разчитат на тези джанки да ги наберат, да ги продадат, да финансират операцията на детето. Сега Ники обира джанките и точно... Точно сумата липсва, която да спаси детето. Представиш, виж, ми закара, Ники уби детето на хората. 63 стотинки ще ти тежат на съвестта за винаги. Ники уби детето на хората.
Ужас. Обаче вижте, той може си пробва теорията да отиде да даде малко наркотици, е така, фри да ви дадеш се опредите. Не, това е, това, аз ще го ресърчам това между другото за наркоманите и за рака. Що не седеш една фундация, хероин за деца. И значи даваш им хероин, цял живот им даваш на децата, постоянно дози, постоянно. И виждаш, дали ще умрат от рак? Няма да умрат от рак, брат. Между... от хероин. Между другото, късам въпрос за, за хероина. Съм чувал, че когато си на хероин и спреш, нали, отидеш такова cold turkey, нали, това е абстиненция, какво no. така, така, получаваш постоянно някакви неконтролируеми оргазми постоянно цял ден. Не. Не, типа се. Дай да спра. Дай да спра хероин. Не, бе, не, не, така е, постоянно се. Не знам, Ники направи най-голямата реклама на хероин в този подкаст, когато съм чувал някакво. И има го това нещо. Множествени оргазми и без без ама кенсър. Това го гледах, значи... в едно видео в YouTube и отдолу хората, които са използвали хероин, които коментират, също казаха, постоянно имаш и неконтролируеми оргазми. Та за жени или за мъже? За мъже, за мъже, за мъже. Постоянно оргазми. Еми, то става въпрос за някакво... То, ти постоянно получаваш, когато ти си в треска постоянно. Мускулите може би ти се стягат и там при простатата нещо да, да се случва, да се прави някакви неконтролируеми импулси, да. Мускулни е възможно да имаш. Но аз пък другото, което знам за хероина, че това е най-якото надругиране. Най-якото усещане си на хероин. А... Пичове, беше... да спрем с рекламата. Да, не би трябвало да не взимайте наркотици. По-добре да вместо да вземате наркотици, да дъвчете дъвки турбо. Те са доб достатъчно. Така че, пичове, да не ви показвам. Съм малко от старото диско и съм малко против. Не знам. Хубаво. Обичам ви. Чао и до скоро.